Ты ведь сам знаешь, что любишь меня. И я знаю. Говори на болгарский, ако обичаешь. А вот когда я уйду, ты будешь жалеть. Это все будет на твоей совести. На болгарский, казах. Знаешь что, дружок? Да это по тебе психушка плачет. Сам сойдешь с ума. С мен говоришь само на болгарски, ясно? Аз имам нов живот. Нов бизнес. И жена. Така ли викаш на тия, дето ги чукаш повече от веднъж? Изчезвай. Изчезвай и не се връщай повече. Ти ще бъдеш мой, а аз ще бъда твоя. Смета, един кожен микрофон по-близо и кариерата лети нагоре. Знаеш как е? Аз ще бъда твой и ти ще бъдеш моя. Аз бързам, имам участие, Бояна. А, Бояна! Звучи престижно. Знаеш кой съм аз, а? Ще ти бъде, бе. Знаеш кой съм?